Маги, здравей! На колко си години, откъде си? Представи се на нашите зрители. Аз съм на 20 години, от град Варна съм. С какво се занимаваш? В момента съм студентка в Медицинския университет Варна. Отделно работя като асистентка в дентална клиника. Оле, страхотно. Това са две много сериозни професии, или поне така на мен ми звучи. По-скоро да, може би. Как се запознахте с Ева и как всъщност се стигна до там, че да участваш в тази годишния конкурс? То стана много спонтанно като цяло. Писа ми на мен и аз приех и сега съм тук. И ето те на. Да. Какво мислиш за работата до момента? Как се чувстваш в екипа? Разкажи нещо повече за репетиция, подготовка. Доста свободно, момичетата са супер, екипа е супер, интересно е, малко е топличко навън, но това е минус. Да, ние винаги така успяваме да предвидим най-високите температури, за да подготвим нещо. Последният ми въпрос към теб е: кой ще те подкрепя днес? Цялото ми семейство. Страшна агитка. Значи имаме голяма агитка долу. 8 човека. 8 човека ще викат силно за теб. Абсолютно да. Надявам се. Аз ще бъда там и аз стискам палци за теб. Пожелавам ти успех и ще се видим до вечера. Много благодаря.